Здравейте хора, отново правим влог. Тук сме, отиваме към коника. Много пъти се ходили, ето го Драго. Аз с шепката от работата, много ма сърби главата, не знам сигурно заради косата, но всеки ден я мия. Смятам си правя дрейдове, затова я държа така. И да, като цяло, сега ще продължаваме от тук някъде нагоре. И ще се включим после. Хора, так му изкачихме много стръмния наклон. Ето ги колелата и Драго. И се абонирайте за канала. А ето го на наклона. Колко е стръмен. Гледайте. Гледайте колко е стръмно надолу. И така. И минахме тук през дерето. По много труден маршрут. Сега продължаваме напред. Да. Айде. И така в момента хора караме на колелото там и минаваме през пътеката. Айде. Така хора, в момента сме и тук горе. И искам да ви кажа, че докато бях засилен от там, се качих на засилка през тук, стръмното. Беше много яко, обаче не можах да го заснема, защото както казах нямам екшен камера и нямам възможност. И да, в момента чакам Драго, ако дойде изобщо, ако не, се прибирам и го оставям тук, защото изобщо не ме. Остава хора, в момента сме на Мадовския корик, Драго е тук, има хора. Къде и бусът, един Голан. Някакво друго се прави къде да се ходи. И като цяло това с малко продължаваме и това ще бъде края на влога. Както видяхте, Драго преди малко беше дошъл, обаче и сега съм сам. Защото нашия замина да остави, ама като цяло изобщо не ме интересува и без това. Когато си сам е спокой си, а като съм с него само ми надува главата и ме ядоса и ми дава зор. Ето, честен съм пред вас, няма да се крия пред камерата, напълно открит ще бъда. Честен и искрен. И изобщо повече няма да излизам с него на глава. Освен ако имам да снимам песен, само тогава ще го викам, защото няма кой друг да ме снима за клипове на песните ми, но и като цяло той по принцип не може да снима се, трябва да му казвам нещо. А той не разбира и като му го казвам, защото е бавно развит. И някакви такива. И не луте. Се си прави каквото иска. Като цяло той дори не може да снима добре. Когато ме снима хора, аз му казвам, като ме снимаш, гледай в телефона. От телефона ме гледай, той нашия снима и така. Гледа ме не през телефона. В смисъл, стои и ме гледа, ама не е през телефона. А пък трябва през телефона да ме гледа, за да вижда къде снима. А пък един друг приятел гледа ме през телефона, движи се, прави движения, както му казвам. И всичко си е топ. Обаче просто с другия не се срещаме толкова много и просто няма как да станат нещата. Понеже той живее на друго място. По принцип живее в моя град, но като цяло ходи на друго място, защото родителите му са разделени. И ходи там, стои и аз няма как да ходя до там да прихождам и доста е кофти и зато и на моменти да знаете зато и на моменти нямам много песни или видеа някакви подобни и гледайте. Минава Мерцедес. Всеки кара както си иска, брат, че не знае правилата. И да, като цяло. Зато и никога няма се научим. И ако ние не си помогнем, няма кой да ни помогне, така че ще се включа после и това ще е края на клипа. Няма ги клоните. И в момента хора съм на стадиона и се прибирам. Вижте как са го изчистили хубаво. Там има стабила стадион Локомотив.